Защо се наблюдава задържане на цените на основните нива, но все пак не трябва да забравяме, че сме достигнали едни много високи нива и това дори и минимално увеличение или задържане, много голяма част от българския народ не може да го понесе поради факта, че продължават някои основни хранителни стоки леко да нарастват. Леки колебания нагоре имат. И кои са основните фактори, които повлияха за това изменение на дохода за издръжка, природния газ през цените през месец септември отчитат лек ръст, но все пак трябва да знаем, че в сравнение с месец септември миналата година имаме намаление с минус 2,3%. Леки колебания през последните месеци се наблюдава нагоре при природния газ, но важното е, че се задържа под нивата на миналата година, септември месец. Тока за бизнеса също се успокоява. Отчита ръст от 5% на годишна база и достига 209 мегават часа на месец при 199 същия период на миналата година. Също така, важното е да се каже, че в рамките на тия 3 месеца, които наблюдаваме, последното, третото 3 месече, при цената на тока за бизнеса имаме ръст с 9% на 3-месечна база. Тоест месец юни или второто 3-месече е бил 192 лева за мегават час. Сега цената на тока леко нараства, казах вече, достига до 209 лева за мегават часа. Успокоителното е, че цените на петрола бележат един значително намаление, 21% на годишна база. Това е все пак една добра индикация, че не само се задържат на 3-месечна база и дори намаляват с 1%. Те са значително по-ниски цените в сравнение с миналата година, месец септември. Повишава се изкупната цена на слънчогледа с 21% спрямо месец септември 2023 година. Това е индикация, че вероятно според производителите ще започне леко да нараства цената на олиото. Да, в действителност и последното 3 месеца ние го отчетохме това леко нарастване. Ще разкажем малко по-късно за това нарастване при цената на олиото. Намаление от друга страна се наблюдават при цените на изкупните цени на царевицата с 3,6%, на хлебната пшеница с 8,8%. Обаче на световните пазари цените на зърнените култури показват една тенденция на нарастването, което е за нас е обезпокоително, вероятно с оглед на това, че българският пазар все още е отворен и ще започне нарастването на цените и в България, на хлебната пшеница, царевица, нерафинираното слънчогледово олио, рафинираната захар. Факторите, които повлияха за изменението на доходите на издръжката, се свързват и с общия индекс на цените на производител. Последните данни, които имаме от Националния статистически институт, са за през месец август. Общия индекс на цените на производител нараства с 1,5% спрямо август 2023 година, т.е. на годишна база имаме лек ръст. Но важното е да се каже, че при този индекс отчитаме разнопосочни тенденции. Ако при добивната промишленост имаме ръст от 9% и производството и разпределението на електроенергия са 7,7%, то при преработващата промишленост отчитаме намаление с 0,7% и оттам се получава един баланс с средно устойностяване на цените около 1,5%, че са по-високи сравнително с август 23-та година. Но трябва да кажем, че в преработващата промишленост имаме както повишение на някои от производствените цени, така и намаление. Повишение се забелязва при производството на облекло, производството на питки, производството на компютърна техника, на мебели. От друга страна имаме намаление при лекарствата и химическите продукти с 6%, производство на хранителни продукти с 1%.
И казах вече, че общия индекс на цените на производител се формира на спада на 3-4 структуроопределящи икономически дейности от промишлеността, докато при останалите се наблюдава ръст, който се очаква да се прехвърли на цените на дребно в предстоящите месеци, макар и с по-ниски измерения. Темповете на нарастване... Бързам, защото знам, че вие бързате. Темповите на изменение на 3-месечна база, виждате ги на диаграмата, с 0,1% нараства на 3-месечна база заплатата за издръжка или необходимия доход за издръжка. Казахме вече, задържа се цените, но ако направим едно сравнение с предходните стълбчета, 0,1 е синьото стълбче, общо нарастване, виждате, че предходните месеци, дори и септември 22 година имаме с 4% нарастване спрямо предходното тримесечие, т.е. той ръст продължава да нараства, само пред месец юни сме имали леко намаление от 0,1%. Т.е. цените се задържат на почти същите нива. И това го показва и годишните измерения. Нарастването на годишна база е с 1,9%. Следващия слайд, Иване. Прехранителните стоки. Виждате червеното стълбче. Прехранителните стоки на годишна база нараства 2,8%. Ако направим едно сравнение с септември 22 година, това нарастване е 24,2%. Тоест, ние нямаме спад през месеците на хранителните стоки, за да кажем, че цените са паднали при основните хранителни стоки. Да. Задържа се, истината, че се задържа темпа, но остава възходяща тенденцията. Остава така с 0,1-0,2, но продължава да нараства, макар и с задържащ темп, не същия, какъвто сме имали 22-а година.